Начало на срещата. Етър първи ще опита да организира нападение. Няма ни помагат за това. Ето го центрирането на далечната града. Увисна там стража на домакините. Шанс за Етър. Разминя се на Хебър в тази ситуация. Продължава атаката на болярите. Дебърдиев успя да улови. Ето още веднъж не най-убедителната намеса. След това Николав Емия опита да върне напред. Евгений Игнатов центрира. Шанс за Хебър 1-0. Живко Петков открива резултата. Минутата 19-та. А домакините стигат до аванс в резултата. Отново Живко Петков бележи. Поушивиха се трибуните на стадион Георги Банковски. Въодушевиха се феновете на Хебър. Има защо. Ето че след като Анатолий Господинов се намеси, успя да запази нулевото равенство преди малко. Сега нямаше какво да стори. Начина по който Живко Петков изпревари Здравко Илиев и насочи топката в вратата. За Етър Николав Емия. Остава топката Николав Емия за Радослав Апостолов. Паскан Даниел Младенов излиза. Дебърлиев претенции на Даниел Младенов и това е друспа за Етър. Петър Дебърлиев е категоричен, че играл с топката. Даниел Младенов пък поиска дуспа и я получава. 28 минута. Етър ще има страхотен шанс да изравни резултата. Ето го подаването към Даниел Младенов. Чудесна работа. Въпросът е дали Дебърлиев игра с топката тук. От тази камера изглежда, че вратарят на Хебър не игра с топката и фаулира Даниел Младенов, така че решението на Ивайло Стоянов изглежда правилно. Дуспа за Етър. Болярите получават шанс в 29-та минута да изравнят резултата. Сякаш закъсня с действията си стража на Хебър. А Даниел Младенов използва по превъзходен начин това. Именно Младенов застава за топката. Петър Дебърлиев срещу него. Даниел Младенов срещу Петър Дебърлиев. Може би ключов момент в двубоя. Сигнал за изпълнение. Даниел Младенов се засилва. Дебърлиев спасява. Петър Дебърлиев в 29-та минута поправя своята грешка и спасява дуспата на Даниел Младенов. Хебър остава с гол аванс. Игнатов. Това изглежда обещаващо. Игнатов в наказателното поле. Пас за Живко Петков. Какъв пропуск. О, това беше страхотен шанс пред Хебър да удвои аванса, който има. Великолепна възможност пред Живко Петков да реализира своя втори гол в днешния ден. Непростим пропуск за тарана на Хебър. Живко Петков успя да пресече подаването. Тук ще има момент, в който Етър ще остане с човек по-малко. Живко Петков успя да изкара червен картон на Радослав Апостолов. Етър остава с 10 души в 59-та минута. Ето още веднъж начин, по който Радослав Апостолов тръгна да подава към Яни Пехливанов. Живко Петков отне топката. А това бе чиста голова ситуация пред Хебър и задържането от Радослав Апостолов водеше при грешката. Сега грешка за Хебър 1-1. Резултатът е изравнен. Минутата е 62-а. А Ловрек Межевич бележи за болярите. Ловрек Межевич се възползва от грешка в състава на домакините. Равенството е възстановено. Ето още веднъж
Лошо подаване, неразчетени действия от Томислав Папазов. Златна възможност в края на двобоя. Никола Фемия. Нарушение извърши Никола Фемия. В този момент прозвучава последният съдийски сигнал на Ивайло Стоянов. Хемер и Етер завършиха наравно 1-1. Това означава, че Спартак Варна ще посрещне 2022 година на върха във втора лига с точка в повече спрямо Хемер и Етер.